Кое е най-трудното? Кое е най-трудното? За кое? За живота. Знаеш, кое е най-трудното? Кое? Да гледаш децата ти, че растат в тази простащина. Да гледаш децата ти, защото аз имам две прекрасни момичета. Аз никога няма ги оставя да са ми тук секретарки с образованието. Моята дъщеря голямата защити сертификат на Кембридж като език. Едно по едно ще ги изпъда от тук. Въобще не ме пука от власт, от никой не ме. Нищо не ме интересува. Може би утре ще ме вземе някоя ласка и ще ме закара в Белене, нали? Не, и това е бягство. И твоето е бягство, и на децата ти ще бъде бягство. Не, не, не. Е, какво да правя, човек? Да, дай ми съвет. Ти като си пък умен, айде кажи ми, какво да правят тук в това. Какво да се правят? Говнярник. Ти звучиш цял живот, че работи. Тук има агресивни хора, има реваншисти, има... Сега всички са от ГЕРБ, нали? Отвратително е просто. Това не е държава. Това в момента е една... не може при Богдан Филов да е по-добре, не може при Муравиев да е по-добре, отколкото сега, извинявай много. А това са тежки години. Какво мислен геноцид има в тази държава, хора? Това не е нормално. Ние четохме с Иван и много се разстроихме. Знам дали си учел... И пак ти казвам, нямам проблем с тия, дето управляват. Не. Просто е отвратително, разбираш ли? Веднъж ми направи впечатление, че ще беше изказал за заплатата ти по принцип като актьор. Беше изключително обидна, доколкото там съм запомнил някаква цифра. 600 лева.